Добър вечер от студиото в Петрична телевизия Запад. Започва емисията новини на 10 ноември четвъртък. В първата минута поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Извънредно заседание при дневен ред от две точки проведе днес Общинският съвет в Сандански. Разговори за денонощни аптечни гишета в общините на област Благоевград започва регионалната фармацевтична колегия. За седма поредна година семейство Терзийски от Сандански ще даде стипендия на ученик с интереси и постижения в областта на химията или биологията. Шест отбора ще участват в предстоящият на 3 декември турнир в памет на Георги Стоянов банката, организиран от Blue Boys Петрич. Продължават проверките на КАТ Пътна полиция по линия на акция Зима. Направи добро за Коледа, това е статутът на конкурса, който обяви официално Общински детски комплекс Петрич. Стрелкови клуб Санел Сандански участва в международен турнир Пирин. Извънредно заседание на Общински съвет Сандански разгледа две предложения, които предизвикаха сериозни дебати в зала. Подробностите в следващия репортаж на Майя Алексова и Лъчезар Николов. Две бяха предложенията, над които дебатираха общинските съветници в Сандански на днешното извънредно заседание. Едното от тях беше наредба за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на община Сандански, която трябваше да бъде приета на второ четене. Ето и мотивите за внасянето на тази точка от кмета на община Сандански Атанас Стоянов. Според нас е разумен и необходим. Първата точка касае една от най-важните наредби, свързани с дейността на общински съвети като цяло дейността на и развитието на община Сандански, наредба свързана с управление и разпореждане с общинското имущество. Тази наредба бе внесена в общински съвет и с ваше решение е приета на първо четене. Миналия месец, доколкото имам информация, е разглеждана и на постоянните комисии на общински съвет на второ четене. С оглед доклада на Сметната палата, доклад, който касае одит на община Сандански в периода 1 януари 2014 година до 31 декември 2015 година и препоръките, 10-те препоръки, дадени в този доклад към община Сандански. С оглед този доклад и неговото внасяне и в Министерство на финансите и избягване на рискове, свързани с санкции по отношение на Министерство на финансите към община Сандански, с оглед не спазване на една част от тези препоръки и най-вече в частта не спазване на член 10 от Закона за нормативните актове, който гласи, че обществени отношения, които касаят една и съща област, но са нормативно установени в различни нормативни актове, както в момента е в община Сандански, случая с управлението и разпореждането с общинска собственост, трябва да става с един подзаконов нормативен акт. И това е причината да внесем предложението за тази наредба, в която обединявам всъщност три наредби. Обединява наредбата за наемните отношения, обединява наредбата за разпоредителните сделки, разпореждането с общинската собственост и обединява наредбата и за търговите и публичните конкурси. Изключително обстойни дебати предизвика това предложение, чието решение накрая бе отлагането му за следващо заседание заради редица пропуски и създаването на временна комисия, която да разгледа наредбата отново. В състава на комисията влизат 7 души, 4 общински съветници и 3 души от общинска администрация, а председател на комисията ще бъде Калин Терзийски. Другото предложение бе насочено към гласуването на общинските съветници относно кандидатстване на община Сандански с проектно предложение изграждане на младежки център в град Сандански по процедура, администрирана от Министерството на образованието и науката по Националния план за възстановяване и устойчивост. Мястото, планирано за изграждане на такъв център, е при бившите скокове в парковата зона. Въпреки разнопосочните си мнения по темата, съветниците гласуваха и одобриха предложението със 17 гласа за.
Започват разговори с кметовете на общини в област Благоевград за подпомагане с цел осигуряването на нощно аптечно гише. Инициативата е на Регионална фармацевтична колегия Благоевград, а първи разговор вече е проведен с кмета на областния град. Идеята е да се помогне на пациентите и в най-кратки срокове посредством и общинско финансиране да се осигури нощно аптечно гише. От Регионална фармацевтична колегия Благоевград ще водят разговори с общинските ръководства в областта за намирането на варианти, при които да е възможно обезпечаване на работа на аптека през нощта. Механизмът е това да се случи чрез общинско финансиране, а първите разговори са проведени с кмета на град Благоевград. Освен това, на състоялото се преди дни отчетно изборно събрание на колегията също е коментиран въпроса в посока остойностяването на разхода за нощно гише на аптека. Имахме разговори с практикуващи фармацевти и собственици на аптеки, както и колегата Антонов, колегата Балтаджиева в Гоце Делчев, Озунова в Благоевград, другият ни заместник председател Елица Петрова в Благоевград. Те са собственици на аптеки. Те могат да остойностят много правилно колко струва един час нощен труд и колко струват разходите на самата аптека. Разходите по изграждането на нощно гише, повишените разходи по осигуряване на активната защита от такива фирми, които охраняват не само сами обект и човека вътре. Направихме такава оценка, все още тя не е детайлизирана, това ще работим, те първо ще детайлизираме оценката и нашата задача е да изпратим писмо до всички кметове, 14 на брой в област Благоевград, да ги уведомиме за оценката, като ние ще предложим да се оформят 4 центъра, в които може да има денонощни аптеки. На територията на областта. Това са Благоевград и Симитли, като дали те ще си поделят разхода за нощна смяна, това вече е проблем на общините и аз се си мисли и се надявам, че кметовете си говорят. Те имат издружение на общините, така че би трябвало. Другият център да бъде по речето на река Струма, Петрич, Сандански, Кресна и Струмяни. Гоце Делчев с другите три приближени общини, Гърмен, Сатопче и Хаджидимово и Банско, Разлог, Белица и Якоруда. Надявам се по този начин, ако те се умеят да се договорят, да поделят разходите и да подпомогнат, защото кмета Илко Стоянов, той заяви готовност, че ще предложи на общински съвет. Общинарите в Благоевград са били склонни, нали, да заплатят тези разходи, нали, смисъл да отделят от бюджета, никой не си ги плаща от джоб, но да заплатят от бюджета на общината. Остойностили сме го, ще изпратим писма, надяваме се те да седнат да разговарят, който не може, поне ако може да въведем в Благоевград, това ще е един много сериозен успех за регионално фармацевтична колегия Благоевград. От около 10 години практически е идеята общините в област Благоевград да подпомогнат разходите за денонощни аптеки. Голяма крачка ще бъде, ако това се случи навсякъде, обобщи по актуалната тема пред нашият екип заместник-председателят на Регионална фармацевтична колегия доктор Константин Качулев. За седма поредна година семейство Терзийски от Сандански организира конкурс за стипендия за ученици с изявени интереси и постижения в областта на химията или биологията. Срокът за изпращането на мотивационни писма вече тече. Кандидатстването за конкурса за стипендия Соня Терзийска стартира на 3 ноември, а приемът на мотивационните писма ще продължи до 5 декември. За поредна година ученици с изявени постижения и интереси в областта на биологията, химията и екологията имат възможност да кандидатстват в този конкурс и да спечелят стипендия в размер на 500 лева. Конкурсът се организира от семейството на Ивелин Терзийски, който разказа повече за идеята и участието в самия конкурс. За седма поредна година с моето семейство обявяваме конкурс за стипендия Соня Терзийска, който е посветен на моята майка, която тя беше учител по биология и така с нашето семейство взехме решение да подкрепиме талантливи и надарени млади хора, които имат успехи в областта на биологията, екологията и химията. И така да ги подкрепим, да им дадем един старт и подкрепа в тяхното бъдеще. Как се кандидатства?
Кандидатстването всяка година, както и тази, е с мотивационно писмо и както и така с доказателство за успехите на учениците в национални олимпиади и състезания. И след което комисия от жури така определя победителя в и носителят на стипендия Соня Терзийска. Нека да кажем и какъв е срокът. Срокът вече тече. Ученици от област Благоевград, това пропуснах да го кажа, че е насочен с ученици от област Благоевград. Вече могат да изпращат на адрес, могат да го потърсят на страницата на Сдружение с идея за бъдещето, където се посочи, къде могат да изпратят тези документи, с които реално те описват своите успехи и мотивационно писмо, както и бележка от училището, което представляват. Като за кандидатстване до 5 декември, а победителят и носителят на стипендия Соня Терзийска ще бъде обявен на 9 декември. Вече седма поредна година подкрепяте млади таланти, надежди в областта на биологията. Какво ви носи на вас като така създатели на тази стипендия? Ами, така, доста деликатен е този въпрос. Разбира се, удовлетворение, че ние така даваме надежда на тези млади хора и аз съм сигурен, че майка ми Соня Терзийска, тя би подкрепила, тя беше отдаден учител, който отделяше изключително много внимание на своите ученици и с това нашето семейство целиме нейното име да пребъде. Изключително щастливи са семейство Терзийски, че помагат на ученици, за които биологията и химията не са просто учебни предмети, а представляват истински интерес и възможност за развитие в тази сфера. Сред спечелилите участници през изминалите години има младежи, които успешно учат и се реализират в сферата на медицината. В ход е подготовката за 6-я детски футболен турнир в памет на Георги Стоянов банката, организатор на спортното събитие, фен-клуба на ПФК Левски в Петрич, Blue Boys. Самият турнир е насрочен за 3 декември в зала Арена Петрич, а от неговото основаване до петото издание над 300 деца са се включили в турнира. Последователност в уважението към паметта на Георги Стоянов банката от страна на фен-клуба на ПФК Левски в Петрич. Blue Boys отново поде цялата организация за детски турнир по футбол, учреден на името на Георги. Организацията е перфектна, върви по план. Тази година предстои 6-то издание на турнира в памет на нашия приятел Георги Стоянов банката. Неговото 6-то издание ще се проведе на 3 декември в събота в зала Арена Петрич. От 9 часа сутринта ще започнем, като жребия ще го теглиме предишния ден на 2 в петък. В турнира ще вземат участие 6 отбора, 5 училища в града. Те са Кочо Мавродиев, Никола Въпцаров, Христо Смирински, Гоце Делчев и Антон Попов. И 6-то място ще бъде заето от учениците от основно училище братя Миладинови в село Карналово. Тъй като поради несериозно отношение оттеглихме поканата си към училището в село Първомай и подготвили сме за децата, ще има много изненади, подсигурили сме им екипи, храна, вода. От Сдружението Сини сърца подсигуриха една награда, безплатно посещение на музея на Левски за победителите. От Левски фемили ще подарят подаръци за децата. А от Националния клуб на привържениците хората подсигуриха купата, медалите и призовите отличия за най-изявилите се участници. Тоест, господин Тилков изцяло от голямото семейство на ПФК Левски се организира и обезпечава финансово провеждането на това събитие футболно, което ангажира деца. Абсолютно. На 101% всичките средства са левскарски и всичките награди са левскарски. Колко деца от началото на турнира до сега имате ли справка, са преминали през, са взели участие в спортното събитие? Ами, за 5 издания до сега над 300 деца са взели участие в турнира, като в една от годините правихме един експеримент, училищата да бъдат 8, но той се оказа доста несполучлив и преценихме, че трябва да си преминеме към модела, който си вървиме, да са от 6 отбора, като те ще бъдат разпределени в 2 групи, по 3 отбора. Първият и вторият продължават в директните елиминации, играят полуфинали, вече победителите финали, а загубилите
полуфиналите се изправят за призовото трето място в решаващ сблъсък. Ще бъдат съставени отборите от 10 деца, като ще играят 5 полеви плюс 1 вратар и 4 резерви. Децата са на възраст 4 и 5 клас. Освен всичките левскарски организации, които помогнаха за обезпечаването на турнира чисто финансово и с награди, голямо рамо ни удари или ръка ни подаде община Петрич, като ни подсигури зала Арена Петрич да я ползваме безвъзмездно за деня на събитието. Всички училища, които излъчват отбори за участие в турнира Георги Стоянов банката, са запознати с регламента, при който ще се проведе събитието и тази година, а децата ще получат и нови екипи, които вече са поръчани от организаторите. Продължават проверките на КАТ Пътна полиция по линия на акция Зима, която продължава до края на месец ноември, а днес приключва първият етап от акцията. Пешеходци, пътници и водачи за толерантност. Това е вторият етап, който КАТ Пътна полиция започва от утре, 11 ноември, с продължителност до 20 ноември. Акцентът на проверките ще бъде поставен върху поведението на пешеходци и на водачи, които не им дават предимство на пешеходните пътеки. Паралелно до 15 декември ще има и превантивна кампания под надслов «Пресичаме безопасно», която ще се провежда в училища и детски градини. От 21 ноември до края на акция Зима е третият етап – безопасно шофиране през зимата. В хода на него ще се следи за изправност на автомобилите, ще се проверяват и техните фарове. Задължително е те да са включени и през светлата част на денонощието. Общински детски комплекс Петрич обяви официално статута на традиционния си конкурс «Направи добро за Коледа». До 9 декември деца и ученици могат да изпращат творения на коледна тематика, които ще бъдат оценени и подредени в специална благотворителна изложба «Базар» на 16 декември. Тази година конкурсът «Направи добро за Коледа» е общински, а не областен, уточни пред телевизия Запад директорът на ОДК Станка Иванова. Деца от детски градини и ученици могат да се включат в един от най-популярните конкурси на Общински детски комплекс Петрич, а именно «Направи добро за Коледа». В три раздела ще се приемат творения, плод на детското въображение и обвързани с тематиката на най-красивите и светли празнични дни. Обявене, имаме точно един месец време за всички деца да могат да се подготвят, както и помощниците им, ръководителите, учителите по детски градини и училища и самите родители. Конкурсът тази година придоби малко по-различен статут, поради това, че много, изключително много макети пристигат. Които макети, искам да кажа на всичките ваши зрители, са много красиви, изключително сме впечатлени от това, което получаваме, но след това макетите са тези, които най-трудно се продават на изложбите. А точно тази «Направи добро за Коледа» е нашата първа традиционна благотворителна изложба от много-много години. Затова искаме да има по-голям смисъл благотворителен. И тази година изложбата. Освен това, сме обявили само три раздела, макар че пак ще бъдат разделени на възрастови групи и ще можем да дадем и за индивидуално, и за колективно участие, но работата ще бъде съсредоточена само в три раздела. Това са разделите «Венци», това са разделите свещници, раздела свещници и раздела кукли, като куклите могат да бъдат и коледарски, и сурвакарски кукли. Идеята е да могат да бъдат компактни и да се продават на благотворителния всъщност изложбен ден, за да събереме средства за човек, на който можем да помогнем. Другото, което се изисква, е това, че всеки има право да участва само с една творба. Това е другото различно. И срока. Може и при колективните участия. Да, както при колективните, така и индивидуалните. Срока за представяне на творбите е 9 декември. Точно един месец да могат родители, деца да се съсредоточат и да вдъхновят все повече и повече хора, да могат да бъдат закупени и да има благотворителен смисъл. И другото, което искам да кажа, че самата изложба, самото награждаване и откриване на изложбата ще бъде на 16 декември. Надявам се да бъде пак така силна и впечатляваща, както всеки път. Освен класираните в отделните възрастови групи, всички деца и ученици, участници в конкурса «Направи добро за Коледа», ще получат грамота заради вложения труд и усърдие.
Стрелковия клуб Санел Сандански взе участие в международния турнир Пирин. Клубът се представи с 10 свои състезатели, от които 3 са завоювали и медали. Изключително силно издание на таз годишния международен турнир по стрелба, който се провежда ежегодно в Благоевград. Сред призьорите на почетната стълбица се нареди и състезател от стрелкови клуб Санел Сандански. С бронзна пушка при девойките се окичила Здравка Штуркова, с която разговаряхме днес и която разказа повече за състезанието. През изминалия уикенд участвахме в международния турнир Пирин Благоевград с 10 участници в няколко различни категории, като успяхме да излезем с 3 медала накрая. Един при девойки на трето място, което взех аз. След това имахме победа и при категория жени, където Ирена Бачварова зае второто място. И също и при най-малките, които тренират по-малко от година, постигнаха доста добри резултати. Едно от момичетата ни, Християна Стефанова, застана на третото място, а останалите ни участнички бяха на четвърто, шесто и 11-то място, което за тяхната подготовка е доста голям успех. Успяхме да класираме и още 3 на финал, въпреки че не успяха да вземат призови места. Луиза Топалска беше на 8 място на финал от предвойките, а Борис Андреев и Иван Панев заеха 7-то и 6-то място при юноши и старша на финалът. Така, казваш, че едно от най-големите постижения е това на малките участници. На каква възраст бяха те? Ами, те са между 10 и 13 години. Всички участници. Се явяват на състезание? Не е първото им състезание, но мисля, че второ или трето нямат още натрупани опит като юноши и девойки, които имаме ние. Продължавате ли сега с подготовката и всъщност какво ви предстои като състезания? Ами, очакваме 2 състезания. Едно в София и едно в Пловдив до края на годината, но усилената подготовка е най-вече заради държавните първенства при момичетата и останалите категории, които са в началото на следващата година. В състезанието са участвали около 100 състезатели от 7 български и 2 северно-македонски клуба. Пожелаваме още успехи на стрелкови клуб Санел. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната ни през следващите 4 дни. Петък през деня ще има значителна облачност на места с превалявания от дъжд, по високите части на планините от сняг. По-значителни разкъсвания на облачността ще има над западните и северозападни райони. Минималните температури ще бъдат от 5 до 10, 11 градуса, а дневните от 11 до 17 градуса. В събота облачността ще бъде значителна. Преди обяд все още на места ще превалява, но валежите ще отслабват и спират навсякъде в следобедните часове. Минималните температури ще бъдат от 5 до 10 градуса, а след обедните от 7-8 градуса по високите полета на запад до 15 градуса в низините. Ще духа вятър от северо-исток, предимно слаб. В неделя облачността ще бъде променлива, намаляваща до незначителна. Почти тихо. Сутрин на места ще има намалена видимост. Минималните температури ще са от около 2-3 градуса до 8 градуса, а дневните от 10 до 15 градуса. В понеделник ще има средна и висока облачност, а температурите ще останат без съществена промяна, освен на места в западните райони, където ще паднат до около 0 градуса. Така в събитие видяхме по-важното за 10 ноември. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. С още новини от Петри Чисандански ни очаквайте отново.